Здравейте, аз съм Менджи. Днес ще ви покажа моята сутрешна рутина, или на английски morning routine. Всяка моя сутрин започва с... По-скоро така минават сутрините ми, докато става. Докато сутринът е седмица и докато сме почивни, докато сме работни дни. Докато сме почивни дни, по-ще ви покажа как е. Дани, хайде, ставай, Дани! Стига!